Днес сесията ще е за моите два трейда през изминалата седмица. Това е златото. Както знаете, аз търгувам само злато. Не търгувам нищо друго. Първият ми трейд за седмицата беше тук на 20. Да, 20 Лондон сесия. Така, първо какво търся аз? Може да го напишем даже тук. Аз търся Clean Range. Clean Range. Volume times и Fundamentals плюс History Data. Ще ги оставим някъде тук, но както може да видите, може да си ги запишете дори. Това са основните три неща, които търся в един трейд. И естествено има много други, но тези са най-важните, за да може процента на успеваемост да ми е такъв в търговията. Така, тази седмица имам две сделки. Както може да видите, седмицата започна на 19. 19 обаче беше Bank Holiday за USD, за долара. Аз, когато е Bank Holiday, никога не търгувам в същия ден. Каквото да стане, при мен не работи, за мен долара е затворен, както и за всички, естествено. Не виждам никаква волативност и при мен не успяват, не работи това да търгувам долар, когато е Bank Holiday. Вторник ми е първият трейд. Както виждате в Forex Factory на 20 няма никакви толкова големи новини за долара. Има за канадеца, но няма за долара. Като това, което видях, ето го, може да видите това цялото, този рейндж тук целия е от петък, от понеделник 19 вечерта в 2 часа сутринта до вторник 10 часа сутринта. Този рейндж цената обикаляла в един ден и малко е обикаляла в тези 70 пипа рейндж. При което аз съм напълно не съм гледал какво се е случвало тук, защото както може да видите, до тук е понеделник, вторник 9 часа. Аз отварям маркета някъде около 8, така че съм отворил маркета някъде на тази свеща. 8 часа, ето. Началото на 8 часа. Като какво съм видял? Първо, тези рейнджове тук, говоря за тези черти, които виждате. Ако не знаете какво е, това са ми отбелязани рейнджове, където ако цената затвори над тях, то би следвало да избута до нивото на най-горното ниво на другия рейндж. Ако останете, ще разберете всъщност за какво са тези рейнджове. Тези рейнджове са на History Data, Resistance и Support. Къде е варирала цената? Така, отваряме чарта, 1 час, 8 часа сутринта. Аз отварям чарта. Виждам, че цената в целия понеделник, още от вечерта, е пробила
от предишния рейндж, имало е волюм, докоснало е най-високата част на този рейндж, който е в 70 пипа и е тръгнала малко бавно да прави bearish структура. Ето го. При което отварям аз понеделник в 9 часа. Виждам, че е респектнала старата структура, както може да видите тук, тук и тук. Тоест, това, което виждам веднага си казвам, окей, ако цената ще да продължава надолу и искаше да запълни пак този рейндж, то нямаше ли този кендъл тук, виждате ли го, булиш кендъла, не трябваше ли той да затвори надолу, за да може да влезе обратно в този рейндж и да запълни нивото пак додолу, при което това дори е в понеделник, при което той взима ликвидност от сделки на селари и затваря като сапорт на рейнджа. Не затваря под рейнджа, не затваря под този сапорт. При което виждаме пак в 2-3 часа Азия. С дори Азия волюм не минаваме това дъно тук и се изстрелваме нагоре. Аз отварям чарта в 8 часа, ето тук, на този кендъл. На този кендъл аз вече съм отворил чарта. Да, сега ще кажете защо според моята стратегия не съм влезнал на buy тук. Защото за мен цената тук не е успяла да пробие силно и не е искала да продължи нагоре. Тоест, имаме много силен резистанс тук и то на 1 час и то не е една свещ. Имаме 1, 2, 3, 4 свещи, които не могат да пробият това ниво. Тоест, аз веднага разбирам, че това ще е в понеделник и няма волюм, то във вторник и когато има волюм, ние това ниво ще го пробием. Защото и долу на самия рейндж сме респектнали структурата с 1-2 сапорта. Вижте, има 1, 2, 3, 4, 5 кендъла, които са пробивали лоуовите, главните лоуви и сапорт, но не са продължавали с хубаво затваряне надолу. Тоест, аз си казах, добре, как мога да взема пипове от този рейндж тук? Как това движение тук може да стигне до тук и тук да намеря позиция, където да запълня целия рейндж тук и да взема тези 59 пипа. 60 пипа са даже, може би. Като цялата идея на трейда е, че тук имаме даже тук тези всички кендали са clean range. Цената не се е застоявала, не е стояла между рейнджа много, да е пробивала, да се е връщала, да е пробивала, да се е връщала. Имаме плавно движение нагоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6 свещи, които са на стойност 65 пипа и една респективно, която е също на толкова стойност. Тук какво имаме? Може да видите в дясно. Имаме 1, 2, 3, 4, 5 свещи. Тоест, нещата се повтарят, маркета се повтаря. Както знаете, и за тези, които не знаят, аз търгувам това, което виждам. Аз чета кендалите като знаците на пътя, докато карам. Аз нямам стратегия, която е, ако видя тук нещо, ще стане тук нещо и ще отбележа тук нещо и ликвидност и така нататък. ICT, Smart Money Concept или така нататък. Аз не съм ги изучавал тези неща, не съм гледал и нито едно видео за тях. Не желая. За мен тази стратегия, която в момента трейдвам с нея, при мен работи чудесно и не желая и не се интересувам от другите неща. Така, да продължаваме.
както може да видите, тук имаме 6 свещи и тук имаме 5 свещи. Тоест този левел, ако има волюм, както и тук, само забележете, че тези нива са Лондон към вече Нью Йорк. Тук до новините в 8:30 в Нью Йорк. Така, аз съм на 1 час и си казах, преди да продължим, всичко наред ли? При мен нещо забива на телефона, записа. Кажете дали всичко е окей. Да. Окей. Значи от мен е проблема. Продължаваме. Докъде стигнахме? Видях сутринта Clean Range тук в ляво. Отбелязал съм си Support Resistance. Ако ви насича от време на време, върнете лайфа с 2-3 минути, 5 минути дори. Няма да ме гледате на лайф веднага, но ще гледате като записано видео и няма да ви засича. Добре. Така, да продължаваме. Аз си казах, окей, добре, тук в ляво имаме пак Лондон, имаме High Volume Times, вижте, 8 часа, отваряне на свеща, т.е. ще затворя в 9 тази. High Volume Times в Лондон, при Лондон. Тук вече имаме 9 часа, 10 часа отваряне на Лондон, т.е. за нас, за мозъка ми директно разбира, че това ниво, ако има волюм, може да се премине много лесно. При което, тук пак виждаме 8 часа, 9 часа, 10 часа свещи London Open. Ето го, големия резистанс от 19 февруари и в Азия, и в Лондон сме направили резистанс на това ниво. Тоест не сме могли да стигнем до другото. Цената се е отблъснала. При което аз изчаках и не влезнах веднага в buy, защото просто ако трябваше да търся позиция за buy, трябваше да е веднага след като този кендъл от 8 часа се затвори в 9 и аз влезна веднага в buy, за да покрия рейнджа. Но рейнджа за мен беше прекалено малък. Беше 28 пипа, а стопа трябваше да ми е, бих казал тук. Бих казал някъде тук, но с пред и абсолютно всичко ще стане поне 20 пипа стоп, при което аз не влизам в такива сделки, искам да е поне над 30-35 пипа рейнджа, за да мога да влезна в тази сделка. При което си казах, окей, добре, Форекс е игра на чакане, както всички знаете. Няма да бързаме. Стана 10 часа, видях едно хубаво затваряне на едночасова графика. Пак казвам на едночасова, казвам го защото трябва да следите таймфреймовете. Колкото по-висок таймфрейм е затворила свеща, толкова по-важен е този левел. Тоест, ако това затваряне, се представете, е на 5 минути, е много по-слаб резистанс, отколкото на 1 час. Така го разбирайте. Защото един кендъл е 5 минути, той означава, което се е случило за 5 минути. А този кендъл тук е цялата ни информация за пътя ни за 1 час от деня. При което видях, че този кендъл ще се затваря над това ниво. При което тръгнах да търся позиция за buy на по-малък левел. И както може да видите, имаме Resistance, Support,
На 30 минути, пак повтарям. И защо ви казвам, че имаме сапорт? Забележете. 1, 2, 3 кендала не са могли да затворят под това ниво. Ако трябваше да прави корекция и по-голяма корекция да тръгва в bearish movement, цената ще поне този кендал в 10 часа да затвори под тази опашка. А той само е пробил и е върнал пак до нивото. При което веднага ми дава идеята, че имаме доста bullish movement и може да вземем сделка от тук. Сделката ми във вторник е от този кендъл. Секунда. Да. Ентрито е Impulse Entry. Сега ще ви обясня защо. Защото можех да изчакам и този кендъл тук. Този кендъл тук в 10.30 да затвори над нивото, да може да ми даде още информация за пътят, който следва след това. Но тъй като другия кендъл проби най-ниската част на миналия 30 минутен и затвори силен булиш, аз се надявах, че при отварянето още на този кендъл в 10.30 ще видим поне 10 пипа веднага корекция нагоре. За да може да ги затворя. Тъй като е вторник, аз затворих 16 пипа, има абсолютно всичко в телеграма ми, вие сте видяли, просто нямаше го обяснено. При което влезнах в сделка на 30-минутния кендъл с стоп лос под 30-минутната структура, т.е. да кажем, аз съм влезнал тук на отварянето още. На 30-минутния стоп лоса ми е бил не повече от 17 пипа. С преда да съм го направил 18 пипа максимум. И естествено take profit higher на рейнджа. Ако искате да го видите в позиция, изглежда нещо от сорта на това. Ето така изглежда бая ми от вторник. Мисля, че го обясних разбираемо. Влезнал съм в бай позиция, защото е имало London Times, имало е High Volume, имали сме пробиване и затваряне над рейнджа. Също имаме сме респектиране на 30-минутния сапорт и създаден сапорт всъщност, при което аз затворих някъде тук, точно така, на следващото затваряне в 11 часа кендъла затворих на 16 пипа. Сега ще ви кажа защо затворих. Всъщност малко психология. Първо, понеделник не съм търгувал. Дошъл е вторник. Видял съм перфектен сетъп, от който мога да взема поне 15 пипа. А 15 пипа за мен са перфектни. Аз така търгувам. Аз търгувам с натрупване. Не търся сделки, в които стоповете са ми 70, 80, 90 пипа, take profit са ми 200 пипа и стоя и чакам на 2 седмици да ми стане трейда. Не съм такъв трейдър. Вие знаете вече. Ако не знаете, ще научите. Ако имате желание. При което видях, че да махнем лонг позицията. При което видях, че откъдето съм влезнал, цената отиде в 16 пипа профит. Аз затворих директно сделката, защото е вторник. Първа причина. Аз не съм търгувал в понеделник. Първи трейд. Втора причина. Първи трейд за седмицата. Запомнете, много е важно за психологията как работи този първи трейд. Ако искате, затворете и на 10 пипа, затворете и на 9 пипа.
само и само за да натрупете увереност за напред в седмицата. Наистина това ви дава една нежелана от вас психологическа увереност, която вие дори не може да разберете, но затворите ли първия трейд на седмицата в профит, то вие сте първо спокойни, второ, какво знаете? Започнали сте седмицата на профит и вече сте малко по-леки, да кажем. Представете си го, че имали сте много голяма задача в понеделник в работата ви. И трябва да я свършите. Свършили сте я още в 10 часа сутринта. Такова е чувството, когато затворите първата сделка в понеделник, вторник от седмицата и сте на профит. Мисля, че най-добре го обясних така, защото има просто едно олекване, че сте свършили работа, която сте искали да свършите вътрешно в себе си. Така, както може да видите, това, ако беше трейд в сряда, през седмицата или в четвъртък, та дори и в петък, аз бих го държал до накрая в профита, за да запълни този рейндж. Та дори в който и ден от седмицата, ако беше, аз този трейд ще да го държа със сигурност, защото за по-малко от 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, на 1 час ще е по-лесно. За по-малко от 1, 2, 3, 4, 5 кендала, т.е. 5 часа са ми трябвали, за да запълним този рейндж, 64 пипа, при което аз ще да държа трейда, защото просто е втори, трети или четвърти трейд за седмицата. Но когато е първи трейд за седмицата, аз не държа трейдовете. Просто за да може да ми е по-спокойно и да съм си свършил работата. Така. Да започнем с трейда ми от петък. Имате ли въпроси за първия ми трейд от седмицата? Изчаквам 10 секунди и продължавам. Така. Стоян Илиев, разбирам мотивите за да затвориш едва на 16 пипа. Много се радвам, че ми разбираш мотивите. Надявам се, ако не го правите, да започнете да го правите, да кажем за 1 или 2 месеца, започнете да го правите това нещо. Тоест, направете си експеримент с вас и с вашия ум и с вашата Forex стратегия. Започнете да затваряте първата си сделка на, да кажем, 15 пипа или 20 пипа в профит, да дори и 10. И искам да видите, да направите си таблица в Excel и вижте това как се отразява за напред в седмицата ви. Дали положително или отрицателно. Всъщност, вие няма, може би, как и да разберете, защото ако не си правите журнал, трейдинг журнал за преди това, вие нямахте да знаете колко положително може да ви е повлияло това нещо. До тук всичко е разбираемо, аз нямам въпрос. Но при стоп лос от 18-20 пипа не е ли непрепоръчително? Стояне, аз обясних защо затварям на 16 пипа. Ако при теб работи друго нещо, те разбирам и ако ти обичаш да държиш позицията малко по-дълго, първата позиция от седмицата си малко по-дълго, супер, аз не желая и в дългосрочен план, тъй като вече имам 5 години, от които 3 доста сериозно в трейдинга, съм
забелязал, че при мен не работи да държа първата позиция за седмицата си по-дълго от 1 час, да кажем. Така, да отидем за позицията, която беше колната, беше извикана на български, на чист български, в петък. Всички знаете, че аз пиша в Телеграм, доста често дори мисля, чак ви натрапвам според мен понякога, но сутринта в петък ви казах, че ще търся трейда на 30 минути графика, на затваряне на 30 минутни кендали, при което не стоях цял ден в чарта, стоях от 9 до 11 съм видял чарта 4 пъти, нали, точно така се пада. 4 30 минутни кендала, да. И от 3 до 5 часа също съм влезнал 4 пъти в чарта. Като тези нива са ми маркирани в брокера, абсолютно същите нива, които виждате и в момента, без едно друго, което сега ще видите кое. Само секунда, че. Така. Това е графиката на 1 час. Тъй като съм казал, че ще гледам графиката на 30 минутни затваряния, аз не съм и казал, че няма да гледам и на 1 час. Тук може да видите, че първо, аз казах и в сряда в Telegram канала, че може би и се надявам целият волюм да е в четвъртък и петък. И ще търся повече позиции там. И ще държа повече там. Както може да забележите, преди срещата си направих труда да го направя. 19 е понеделник. От понеделник до сряда вечерта искам да видите колко пипа е мръдала цената. Цената е мръдала 160 пипа. Е мръдала от началото на седмицата от понеделник до сряда. Искам да забележите колко е мръднала за един ден. Friday 1 часа. Кендала. $250 пипа ли са това? Да. Точно така. 250 пипа. Тоест, в сряда, което съм казал, аз чета нещата, които си ги казвам, съм се убедил в това вече, че четвъртък и петък ще има волюм. Като този волюм е само за 12 часа в петък. Така. Какво виждахме в петък? Азия беше бериш, като имаме цялата седмица общо. Не съм търсил много трейдове, защото имаме просто едно задържане от вторник, от когато сделката е когато запълни този рейндж тук. Това ниво на съпротива и демент или там support, както ги наричате. При което цената като запълни с вторник волюма, който е от понеделник, защото има Bank Holiday на USD, ние стояхме в един приличен рейндж от 60-70 пипа, излизахме от него, нямаше абсолютно никакъв волюм и просто не сме продължавали над това ниво, за да гоним тук тези нива на съпротива. При което в петък аз видях, че 1 часа кендала, 12 часа кендала, който затваря, дойде с много сериозен волюм и запълни целия рейндж от 64 пипа кендал на 1 час. Тоест,
за мен това автоматично ми казва, че има доста голям bullish movement в маркета и то в петък. Защото, забележете, както може да видите в това, цялата седмица нямаме по-голям кендъл от този. Мисля, че нямаме. Мисля, че този от понеделник в 2 часа сутринта, може би той е, но да, той е по-малък да, 60 пипа е той. В цялата седмица нямаме по-голям кендъл от този в петък. Тоест, това директно ми светна една лампичка в ума, че ще имаме волюм в петък и със сигурност, щом с един кендъл запълваме един цял рейндж. Както виждате, този рейндж е 60 пипа с един кендъл от 12 часа, то със сигурност ще може да излезнем от цялата седмица рейнджовете. А ние колко имаме? За да излизане? Имаме 120 пипа. В тези 120 пипа аз търсих buy позиции. Как и кога ще мога да взема 10, 20, 30 пипа от маркета с минимален drawdown. При което вече съм, представете си, тук. Тук съм. 1 часа. Това е, както виждате, отдолу 12 часа кендъла, т.е. затваря в 1. И 1 часа не винаги има волюм. Най-много загубилите ми сделки или сделки на break-even на злато са ми от 12 часа до 3 часа, ако държа сделки. Или ако влизам в сделки. Над 80% от сделките ми са на break-even или на загуба, ако влизам в сделки на злато от 12 часа до 3 българско време. Просто няма волюм. Цената тогава, тъй като идва и при Нью Йорк, се движи доста странно. И да, забележете, просто може би ако вземете да търгувате злато, както аз търгувам, ще видите също, че и при вас не работи стратегията, защото просто от 12 до 3 няма толкова голям волюм, колкото да кажем от 9 сутринта в България до 11 или от 3:30 до 5 часа след обедно време българско. Говоря само с българско време, да знаете. Като аз виждам този кендъл. 65 пипов кендъл. Един кендъл. В петък. В петък един кендъл, 65 пипа. Другия е едночасов. Оп. Секунда само. Нещо стана. Да. Другия е едночасов кендъл. Затвори също като сапорт на рейнджа. Забележете. Едно, две, три и този малкия. Чакайте секунда. Този малкия кендъл. Тук затвори той обратно в рейнджа и като сапорт и отрази тези 4 нива. Това е сапорт на 1 час. Тоест силен сапорт, не е на 1 минута или 5 минути. Даже ще ги оставя, да може да виждате всъщност сделката. Така. Този кендъл е затворил в 2 часа. 1 часа кендъл започва, 2 часа затваря. Аз, както ви казах вече, не търгувам в тези времена и търсих High Volume Times. Кога има High Volume Times? 4:30, 4 часа, 3:30 българско време. New York Stock Exchange Open, New York Open, New York Commodity Open. Така че оставих сделката така, не съм влизал, затворих чарта, изчаках на другия половин час. Вече ще говорим в 30 минути. Ето го сапорти на половин час.
bearish и support. Bearish и bullish candle. Това означава support. При което буквално тук можеше да влезна в сделка, защото този кендъл затвори обратно в рейнджа и може да влезна на buy позиция на другия кендъл в 2 часа с стоп лос под структурата и запълване на рейнджа. Както виждате, 50 пипа take profit, 22 стоп лос. Стоп лос. Не влезнах в тази позиция, защото просто рейнджа ми се стори много малък. Тоест рейнджа ми се стори добър, но какво е съжалявам. Каква е възможността цената да стигне до тук, т.е. да дръпне с 30 пипа до този резистанс пресен тук и да слезе надолу. Не малка, нали? Защото имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 кендала, които са затваряли като резистанс на този левел. Имаме и тук и още един резистанс, пак на този левел. Затова не влезнах в сделката, плюс това нямаме волюм. Аз не съм сигурен, че цената ще може да добута до top of the range. Затова какво направих аз? Аз изчаках. Ето го. 3 часа затварянето, 3 часа отварянето, bearish candle, запълнене целия рейндж. Имаме вече лек ретест на нивата и корекция, която е около 55% на цялото ниво. Какво имам предвид? Имам предвид, че от рейнджа, в който съм се отбелязал, до top of the range, от сапорта до резистанса, да кажем по-лесно, е 64 пипа. 65. От най-високото ниво, до което е стигнала цената, до най-ниското е 52, т.е. имаме 80% корекция на движението. Но аз знаех, че поради едночасовия кендъл, който е тук и е 60 и пак повторям, 68 пипа е кендъла, е най-големия за седмицата в петък. Аз знаех, че ние трябва да запълним този другия рейндж, ще излезем от този, защото имаме голям bullish movement. И също така имаме и clean range. Тук. Вижте цената как минава през това ниво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 свещи са 130 пипа. Супер лесни. 8 часа 130 пипа се придвижила цената. По което тук какво имаме? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 свещи пак за запълване на този рейндж. 130 пипа. При което имаме в 3 часа затваряне на още един bullish candle, в който аз не влезнах на другия, който започва в 3 часа. Защото си казах, окей, добре, имам един bullish candle, 2 bullish candle, 3 bullish candle. Какъв е шансът да има четвърти bullish candle, който да запълни другия рейндж в ляво, резистанс? Ами, много по-малък е бил, отколкото да има тук трети bullish candle. Или тук да има втори bullish candle. Нали така? Защото не може 4 часа през деня да сме мърдали само bullish. Нали? Може маркета мърда с ретестове на нива и
след това продължава нагоре. Самата структура на bullish movement, всички я знаете. И тя изглежда, нали, нещо подобно на това. При което в 4 часа едночасовия кендъл този затвори bearish кендъл и почти запълни сапорта с 80% корекция. За мен още не беше ясно дали просто ще останем тук на този левел като резистанс и ще започнем да се обикаляме тук горната част на левела до края на петък. Но бях отворил на 30 минути и ви казах, че в 4,5, всички може да го видите в телеграма, в 4,5 кендъла на 30 минути, ако затвори като сапорт, аз ще влезна директно в сделка. И така и стана. Сега ще ви обясня защо влезнах в сделката. Ето го 4,5 кендъла. 4 часа започнал, 4,5 затваря. Да, затваря доджи, но не е бериш. Затваря bullish кендъл. Тоест с остатък за следващия кендъл за bullish movement. Така го разбирайте. При което тук създаваме по-малък сапорт в самия рейндж. Какво имам предвид? Имам предвид, че първо ще го начертая с една черта, да може да видите за кое всъщност говоря. За кое ниво говоря. Искам да видите и да преброите колко свещи са затваряли на това ниво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 30 минутни свещи са затваряли над това ниво и са го респектвали и не са слизали набързо или не са се качвали нагоре набързо. Тоест, аз изчаках 30 минутния кендъл да затвори като сапорт и да респектне пак този целия левел, като на едночасова графика имаме респектване и по-голям сапорт. Ето го тук. Сапорт, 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 сапорт. Респектване на нивото. 1, 2, 3, четвърто респектване на нивото и вече вътре в самия рейндж създаваме още един сапорт на 30 минути. Тук в момента гледаме на 1 час график. При което аз изчаквам веднага да затвори като сапорт и директно влизам в buy позиция, защото Doji Candle ми дава идеята, че ние може би пак само отразяваме този левел и тръгваме нагоре да запълним нивото на по-малък таймфрейм, 30 минути, както може да видите. Позицията ми беше лонг позиция от затварянето на този кендъл, т.е. 25-31 да кажем. Сега няма за 2-3 пипа да са. Стоп лоса ми беше на 23 някъде, на down of the range, на най-долното ниво на рейнджа, но то беше на 1 час, затова в момента не мога да го открия силно. Да, точно така. Стоп лоса ми беше 24 пипа, 22,85 или както съм записал в телеграма 23.00 някъде ми беше стоп лоса, но да кажем, че може би е бил дори 22,85 заради спреда. Така, както виждате, всичко след това е история, има такава една приказка, но да продължим с обяснението. Оригиналният ми таргет беше най-високото ниво за цялата седмица. Тоест четвъртък. Пак забележете, четвъртък правим най-високия хай, а не сряда, не вторник. Четвъртък. Тоест пак има волюм, най-много волюм в четвъртък и петък. Оригиналният ми таргет за петък
беше запълването на първо на този рейндж, пак да го запълним, 36 пипа, и второ да запълним другия рейндж, който е 37 пипа също. Влезнах в сделката, имахме малко drawdown, на 5 минути може да забележите. Значи, то влизането на сделката беше доста интересно. Може би ако има влезнали, той има 3-4 ми писаха, че са влезнали в сделката. Като при самото влизане в сделката имахме директен drawdown около 20 пипа, мисля, че или 15 пипа. Беше сигурно за новите трейдери е било доста страскащо. Ще махна сега тук тези линии, да може да виждате за какво говоря. 16, ето го. Ето го 5-минутния кендъл, 16.30. Тук съм влезнал, точно в buy позиция, при което цената директно мисля, че дори на една минута, секунда, че махнахме позицията. Тук няма значение къде е в момента. И take profit тук. При което в 16.30 влизаме в сделката. Ето го кендъла. И директно отиваме след точно 1, 2, 3, 4, 5 минути. Отиваме на 12 пипа drawdown. 5 минути откакто сме влезнали в сделката сме на 12 пипа drawdown. И то не с 12 пипа drawdown, а с хубаво затваряне на 5 минутния кендъл под сегашният сапорт с възможност да запълним рейнджа додолу и да удари стоп лоса ни. Обаче какво се случи? Реално се случи така, че този 5 минути кендъл, ето 16.35, се затвори под сапорта. И то под сапорта може да имат предвид всички тези кендъли, защото 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 кендъла са стояли на едно ниво и нито са ходили нагоре, нито надолу. 9 кендъла са 55 минути. Нали така? Не, 45 минути. При което това не дава ясна индикация, че създаваме сапорт. И това ниво е значимо. И както виждате на 30 минути е значимо, наистина. При което веднага отиваме в 12 пипа drawdown и затваряне под сапорта. Обаче следващия кендъл, ако беше пробил този малкия доджи кендъл, който виждате в момента, този. Ако беше пробил най-ниската част на този кендъл, то със сигурност знаете, че в 95% от случаите той, като има и волюм в 16.40, той ще запълни целия волюм. Ще запълни целия рейндж. При което аз директно, ако го беше пробил най-долната част на този 5 минутен кендъл, който затвори под сапорта, аз директно щях да затворя сделката и щях да ви кажа и на вас да затворите. Обаче той не успя да пробие най-долното ниво, което ми даде индикация, че ще ходим нагоре. Или поне не е още. Следващия кендъл също отрази това ниво и затвори пак в самия рейндж. Може да забележите, ето тук си имаме едно малко рейндже от 10-9 пипа. Със значение обаче. Ако 2-3 свещи са стояли в едно ниво, няма значение. Обаче тук са стояли 10-11 свещи, които са по 5 минути, са стояли на този левел. Тоест на този левел има някаква индикация, че или ще слизаме много надолу, или ще слизаме много нагоре. Или ще останем на него, естествено.
Но пак ви казвам, аз чета кендалите. Това е моята стратегия. Аз съм вече влезнал на higher time frame. В момента сме на 5 минути. Аз всяка една сделка наблюдавам, въпреки че влизам на 1 час или на 30 минути, аз се наблюдавам и на 5 минути, на 1 минута, за да мога да добивам увереност и да виждам всъщност какво прави чарта, как се движи всъщност на малките таймфреймове, как прави ретестове на малките таймфреймове. Защото това тук, както може да видите, е просто един ретест на предишния резистанс. Имаме движение, bullish, bearish структура, ретест и нагоре. Така ви се изясня. High по-нисък от този low, high по-висок от този high. Така, след около половин час видяхме едно много хубаво затваряне на 5 минутен кендъл. Може да видите, той почти запълни левела. Доста волативен 5 минутен кендъл беше. Както може да видите, някъде около 31 пипа кендъл в 5 часа. Пак казвам. Цената се застоя около 40-50 минути на това ниво след затварянето. И след това, аз пак казвам, петък, втори трейд за седмицата. Мога да си позволя психологически да не го затворям веднага. Мога да си позволя психологически break-even на трейда. Нали така? Той всъщност след влизането в трейда и тези 12 пипа drawdown, аз нямам достигане до пак до entry price ми. Аз мога да направя risk-free трейда. Да съм 70 пипа или 100, няма значение колкото може да държите. И както виждате, аз тук нямам никакви проблеми психологически да дам трейда си на break-even, защото аз знам къде съм влезнал. Цената е мръднала с 30 пипа от там къде съм влезнал. Аз съм малко по-спокоен, че тези 30 пипа може да ги ретесне до половината, да кажем 50%, да слезе с 15 пипа и тогава да продължи. Но съм и спокоен, че 30 пипа, 3 долара мърдане на цената не е малко и може би няма да достигне пак entry price ми. Нали така? И не съм дал, ако трябва да бъда честен, не съм дал, аз съм винаги честен, не съм дал break-even на позицията си. Бях доста сигурен в този трейд, понеже имахме заради всичките тези фактори, които ви обяснявам в момента, нали, от 20-30 минути само за този трейд говоря. Тук респектване на позицията, да не говорим и за фейкаута тук, който е в четвъртък. Връщането директно след запълването на рейнджа тук сутринта. Само забележете. Пак казвам. Всичките тези кендали са от понеделник в 2 часа сутринта до вторник 10 часа. И са на стойност 70 пипа. От понеделник 2 часа до вторник 10 часа. Това са 2 дена и нещо. Или там ден и половина. А ние тук в петък с един кендъл се мърдаме точно толкова, колкото с един кендъл за 1 час се мърдаме точно толкова, колкото за ден и половина от понеделник до вторник. Точно и заради това аз държах позицията си, докато не респектне този хай. Въпросът вече е, че take profit ми беше този хай тук, 34 нивото, някъде да запълня рейнджа напълно. Но тъй като реших, че в 6 часа, след 6 часа волюма може да изчезне и волюма да е бил от 12 до 6, аз затворих сделката малко по-рано на 32, мисля, че беше на колко съм написал там в Телеграма, може да видите.
при което затворих на едни, ето аз сега ще ви кажа, на едни 60 пипа, да, точно така. 31 и 46, а take profit ми беше на 32,75 или на 34. Ще аз затварям. Но как ви казвам, че съм се чувствал по време на позицията си? Обясних ви до половината на позицията. Имахме едно хубаво отдалечаване от entry price ми. Тук. Задържане, след което аз не гледах изобщо позицията. Може би около 30-40 минути не я гледах. Изобщо не бях на телефона или на компютъра. При което започнах да гледам някъде в 6 без 10. Ето го кендъл в 6 без 10 в петък. Пак имаме собствен рейндж. Забележете. Имаме затваряне над рейнджа в 6 без 5 кендъла, който се е затворил. И може да имаме продължаване в другия рейндж за запълване. Излизане вече от този рейндж. При което след като затвори този кендъл, ми даде индикация, че имаме много голяма възможност да мръднем още поне 30 пипа и то така и стана. Ето ги 31,50 на това ниво някъде затворих, не изчаках да запълни целия рейндж. 31,50 изчаках да мръдне цената и буквално за 15 минути до 6,5 цената беше се вдигнала с $3 нагоре, аз затворих позицията, казах да затваряте и вие ако искате и общо взето това е трейда ми от петък. Исках да запълни този левел, но петък с 6 часа е тегаво, трябва да се внимава, доста трябва да се внимава, ако ги нямах всички тези индикации, 65 пипа кендъл, респектване на структура, излизане от структура и запълване на 2 дена, на 1 ден и половина запълване на цената с един кендъл, то може би ще да държа сделката не повече отколкото е рейнджа да се запълни в самия рейндж. Тоест някъде тук 36 пипа. Откъде съм влезнал тук. За да бъда по-точен, Форекс е точна наука. За да бъда по-точен, ще да излезна тук от сделката. 39 пипа. Даже 32. Нямаше да изчакам със сигурност този кендъл в 5,5, защото просто имаме резистанс. Тук пресен. Имаме и тук резистанс също. Тук имаме също и може просто да нямаме достатъчно волюм да продължим. Но това е при другите обстоятелства. При тези обстоятелства, които ви обясних в момента, аз бях спокоен, държах сделката и както сте видяли всички, съм затворил сделката на 60 пипа. Може би ме изненада лично този волюм в след 6 часа, защото както може да забележите, след 6 часа имахме 100 пипа волюм. Наистина много се изненадах. Не съм оставил рънари, защото е петък. Понеделник мразя да оставям рънари в петък за понеделник, поради една много важна причина. Ако се случи нещо събота и неделя и да кажем Путин влезе в Украйна, в още една част в Украйна и съм цъкнал сел на златото срещу долара, то ще се дигне, нали, ако Путин влезне в Украйна в още една, там ако изстреля още 10 ракети. В понеделник вечерта, когато отваря маркета, то може да имаме рязък спайк на цената с брутален гап от 50-60 пипа и да ми изчезне акаунт. Буквално да ми изчезне акаунт. Затова внимавайте на кои валути държите сделки от петък за понеделник, защото със сигурност не препоръчвам на валути, които са с долар, да държите сделки от петък за понеделник. Поради факта, че в толкова волативни времена живеем, вие го знаете това,
че абсолютно всичко може да стане и докато сте легнали сладко в неделя, за да станете в понеделник може да се събудите с минус 70-80% на акаунта. На мен това ми се е случило преди 3-4 години. Едни $600 от акаунта изчезнаха за няма една вечер, без аз да разбера. Дори аз съм забравил, че съм държал сделка. Затова и брокерите също, нали, трябва да внимавате с колко леверидж трейдвате, защото ако е с 500, загубата също, както и може да спечелите, може да загубите и много повече. Да, това е общо взето. Ако имате въпроси, съм на среща. Надявам се да съм бил максимално изчерпателен. Неделя е 1 час и 4 минути вече записваме и сте тук като войници. Така че ако нямате въпрос, смятам да приключвам този лайв. Мисля, че достатъчно обясних мотивите ми за двете ми сделки, къде съм затварял, защо съм затварял, как съм се държал по време на сделката, какво съм видял и кога съм търгувал. Отворен съм на въпроси след последните една минута. Ако ме питате къде виждам маркета, не мога да ви кажа, ето ги. Така виждам маркета. Ето така. На така го виждам. Ако ме питате на къде би продължил маркета, то мога да ви кажа, че имаме една много сериозна булиш структура. Тук с една bearish за ретест на higher time frame и пак много голям спайк и то само за един ден, който е, пак ви казвам, 250 пипа само за един ден волюм. Със сигурност ще видим някакъв ретест на поне 20-32, та дори 20-29. Искам да погледнете нещата, смета е неделя. Неделята е деня, в който се приготвяте за седмицата, не е понеделник сутрин, да знаете. Погледнете Forex Factory, вижте новините, прочетете някоя новина, ако не знаете какво е, има Google и просто пишете в Google. Какво означава Unemployment Claims, Meaning. И има го обяснено абсолютно всичко. Вижте кои новини, кога са в времето за тази седмица, отбележете си ги в Google календара да ви дава известие и така ще знаете, дори за да сте в сделка и да сте забравили, че има новини, ще ви дойде известие, че след 5 минути или 10 минути или половин час има новина. И вместо, нали, да стоите на телефона, та дори, нали, като стоите и гледате нещо в социалните мрежи или четете нещо, много лесно бихте се сетили като ви дойде това известие, да веднага да отворите на сделката си, да затворите, да я направите break-even или да влезете в сделка, нали, доста са самостоятелни нещата. Аз трейдвам само злато, не трейдвам нищо друго, това за мен работи. Имам 2 сделки за тази седмица. Утре сутрин ще ви пратя как ще гледам маркета през деня. Понеделник би трябвало да имаме волюм. Имаме волюм от петък. Трябва да имаме и волюм в понеделник със сигурност, защото тези 250 пипа трябва да има някаква корекция на тях. Трябва да има поне 50% корекция на тях или 60%, за да мога да продължим нагоре. Нагоре, ако отворим на 4 часа, както може да видите, сме в един много сериозно резистанс. На 4 часа. Това ниво тук, само забележете колко дни са се затваряли не над това ниво. И какъв фейкаут има тук. Това е фейкаут тук. Тук имаме също резистанс, така че нищо чудно, както и тук, да почнем да обикаляме в този левел
Така и тук да почнем да обикаляме в този левел и да претеснем това тук. 20-44, да запълним рейндж. Защото не забравяйте, опашките на големия таймфрейм са рейнджове на по-малки таймфреймове. Ето. Един прекрасен рейндж. 80 пипа. Това е, хора. Котото много добре го обясняваш, браво. Радвам се. Няма да ви занимавам повече. Неделя е. Утре ще ви кажа как ще гледам маркета. Това беше от мен. Надявам се да съм бил полезен и да съм обяснил добре двете си сделки. Вече имаме и обратна връзка от някой от вас. Коцето. Благодаря ти, Коце, че си разбрал какво точно говоря. До скоро!